Яйде пак бърз превод, преглед на нещата. Крис, не ми върват, не ми върви колата, или пък ми се запуши от DPF-а, или пък сутрин като пала имам едни прекъсвания, какво трябва да правя, какви са нещата, хода от сервис в сервис и нещата не се получават. Нека си преговориме, кога се сменят филтри, карта на вентилация, какви са нещата, дали това е консуматив, дали не. Всички тия стандартни неща, дето повечето сервизи ги пропускат, оттам вече вие като клиент регистрирате някакви проблеми, започвате да се така блъскате с тях и търсите решение. Съответно, това са последните елементи, в които се търси проблем. Обикновено се минава през глави, през турбини, през всичките тези немислими неща от миналото. Защо? Защото повечето колеги стъпвате на устарели модели, на устарели подходи за диагностика, не апдейтвате, оттам вече съответно и диагнозите, които давате, обикновено са свързани с много излишни действия, с много изгубено време и така нататък. Нека видим в момента с какво сме се сблъскали. Филтър карта на вентилация, мотора 4000, TDI, SQ7, SQ8, Панамера и така нататък. За смяната на филтър карта на вентилация виждаме супер много периферия се демонтира. Съответно, много от колегите изобщо го пренебрегват това нещо като консуматив, а то си е един консуматив, който се заменя на всеки 80 000 км, обхваща нашите две глави, съответно събира картената вентилация, но нека видим всъщност какво точно се случва, когато пропуснем да сменим този филтър. Ще дигнем автомобила, за да видим от долната страна как са нещата. Съответно, клиентите се опакват от проблеми с DPF-ите, задръстени DPF-и, препоръки от сервизи за махане на DPF-ите, счупени турбини. Крис, отворих курера и виждам, че тече масло там. Турбината ми е счупена. Кой ти каза това нещо? Поддържащия сервиз обясниха ми, че трябва да демонтират турбината и да рециклират. Съответно, идвам за второ мнение. Нека видим всъщност дали наистина има нещо такова или проблема живее съвсем на друго място. Ето тук съответно отваряме един от турбопътищата и виждаме, че той е пълен с масло. Отваряме турбопътя и от другата страна и виждаме, че той е пълен с масло. Съответно, нашия кулер е пълен с масло и работи вместо на въздух на вода. Съответно, сме дренирали това нещо и виждаме какво количество е изтекло от нашия кулер. Достатъчно, за да разберем, че имаме проблем. И нашия филтър карта на вентилация съответно вече не работи така, както се очаква от него. Съответно е пробит и вместо да се дистрибутират по нашата смукателна система само масени пари, започваме да дистрибутираме прясно масло. Съответно то влиза в нашите цилиндри и се изгаря оттам. Почва да страда нашия DPF, оттам започва да страдат други периферни системи, започваме да виждаме проблемите. Неравномерна работа сутрин като палим мотора и така нататък. И тук митовете, легендите, виждал ли си дизел да прекъсва? Да, когато е пробит филтъра за картена вентилация. Не са проблем запалителните свещи. Така че 80 000 км интервал смяна и си решаваме проблемите. Или превенция, изобщо не стигаме до проблемите.
Не ги караме тия коли с хиляди километри и после да се чудиме, Крис, ще сваляме ли турбини, ще режем ли DPF-и, ще премахваме ли EGR системи. Защо? Защото сервиза не е достатъчно адекватен от към знания, съответно не може да ни постави правилна диагноза. Колеги, дигайте знанията, собственици на тези автомобили, съответно споделяйте, нека стигане до повече хора, нека повече хора са наясно какво да изискват от поддържащите сервизи.